И ко става, приятели? Добре дошли в канала на Пешка. Не знам да съм ползвал от много време. Това защото само седния клас и ми беше малко трудно, но сега се оправих. И сега може би по-често ще я ползвам, ако имам мързите с това видео. Сигурно по-често ще я ползвам. Знам, че сигурно почти никой няма ми гледа видеото. Но ако може да се гледайте, смисъл, или дадете някакво лайк. Тук играя в сервер на един мой приятел. Мото и сега отиде да вечеря и си говорим по Discord. Той ще се върне, не знам също да кажа. Ще се върне някога. Ще се къпи. Както вижте, ето ми го моцкин. Това е един добър пентър. В жълто. Ще кажа, моят приятел си има YouTube канал и се казва Пилето 12. Така че, ако може, това видео отидете и се абонирате за неговия канал, да го свидете някое видео. Приятно ги. Тук сме се развали. Всъщност вчера почнах мисля. Това трябваше да се логаутна, защото трябваше да отивам да спя. Вчера петък е смисълта. И той, моят приятел, явно се е развил. И аз не бях толкова развит, но ето той даже ми даде и армор. Ето Golden Apple тук имаме. Аз преди това малко цъгах и сега ще сготвя тая храна. Пичове сега, моят приятел спешно, не го знам. Сега ще отида за диаманти. Но бях играл в някакъв гейм, също си намерих. О, шит. Чекай. Пичове, аз се спесирал. Добре, да има тук мисля, че това е много. Влезем във всички сервери, които играя, се развивам доста бързо. Ооо, това е хубав кейв. Тук има айрон. Ще го взема. Мисля, нашата база всъщност, ако не сте видяли, е една къщичка. Мисля, че той е направили просто открил. Няма значение. И мисля да я развием с него. Да направим по-голям дома. Разпределим в честовете храна, оръжия, блокчета, букуци и такива неща. Има доста айрон. Айрон винаги е полезен, дори ако имаш Netherite Armor пак е полезен айрон, защото може да се крафтиш различни неща, които трябва. Ето рел си примерно, или да се навреш в Майншафт, за да си водиш величарите по-лесно, един накрай до другия, вместо с болт, което е доста досадно и краде време, всеки иска да направи левел нещо по-бързо и по-бързо. Тук свършва. Аз имам X-Ray, който вече не използвам. Но тогава го изпълням в някакви сервери, за да намеря още по-големи пещери, така че ако тук е толкова Майншафт, мисля, че всъщност тук е Майншафт май, да. Може тук да са ми кучата. Тия чейнове ще ги взема, защото... Жив съм. Взема, защото моят приятел и аз сигурно ще използвам за да декорирам. Взема и реалностите, защото ще ни трябва да може за нещо и ще направя. Може би се
пещера, бих казал. Тя ми се селче между. Сега се оправих и разхвърствам. Ако нещо малко ми преписава, че съм самотляна, знам, че моят приятел го ради дека съм ще се появи в разговора и ще играем заедно с вас. Най-скоро ще трябва да се направя нова клипа. Ям Никол, мога да се направя течка. Доста релси. Стаки 4 релси не е зле. Сам мисля, че ми бъгва, ама това е защото съм отворил програмата за снимане. Заради това е защото кръм е малко лева, аз съм спомнил сега особено не знам какво. Няма и значение. И сега се че музичка. Добре, сега отивам за още дърво. Много чу музичка. Ай, първо начало. Това са на моят приятел. И сега ще подобрявам. Мисля да го направя по-дълга, тъй като
да го гледа това видео.